Важният текст, на който искам да обърнем внимание, е молитвата на апостол Павел към християните. Не знам дали обърнахте внимание, той не са молите да изпълняват закон, той не са молите да бъдат здрави, той не са молите да бъдат проспериращи, те да бъдат такива. Неговата молитва е много конкретна, да осъзнаят, че са вкоренени и основани в любовта. Не да бъдат вкоренени и основани, а да осъзнаят, че са вкоренени и основани. Това е факта на твоята и моята връзка с Бога. В момента, в който ти приемеш Исус Христос за свой Господ и Спасител и започнеш да черпиш живот от лозата, ти си прикрепен към лозата. Ти си вкоренен, ти си и основан в любовта. Основата на твоя живот с Бога е Божията любов. И това Павел казва, това ви трябва да го осъзнаете, че вече сте вкоренени и основани в любовта. Следващото, което той казва е, тая любов е толкова специална, че трябва да ти дойде откровение от Бог, за да можеш да я разбереш. Никое знание на този свят не може да я опише. Нищо общо няма с бащината любов, нищо общо няма с брачната обич, нищо общо няма с приятелската обич. Това е Божията любов. И ти имаш нужда да ти бъде свръхестествено открито за нея. Защо? Що трябва да откриеш някои основни неща? Трябва да разбереш широчината на тая любов. Трябва да разберете дълбочината на тая любов, дължината на тая любов и нейната височина. Това е молитвата на Павел към ефесяните, към християните. Това е апостолската молитва. Да осъзнаеш, че си вкоренен и основан в любовта и тая любов с мъдруване, съзнание не се разбира. Никое знание не може да я обхване. Но Бог може да ти вдъхне така да разбереш колко е велика, колко е дълбока. Преди малко пяхме една такава песен. Колко е висока, колко е велика и колко е уникална. В живота, който ние живеем като християни, особено аз като пастир в опита си съм срещал две групи хора. Едната група знае за Божията любов, обаче не е повлияна от нея. Те по-скоро се покланят на принципи, изпълняват ритуали, изпълняват традиции. Дори в нашата църква има хора, които вярват, че щом идват всеки път на църква, Бог им слага една звездичка на небесната дъска. Или щом читат всеки ден Словото, значи те са угодни на Бог и такива неща. Не. Защо Бог убива себеправедността? В каквато и форма да е. Старозаветната, където трябва да изпълняваш закона, в светската, нали, там ни хората обикновено и ни везни изравняваме, ако може доброто да тежи повече от злото, което сме направили, и в духовната част. Защо Бог убива всеки момент, когато ние се мъчим сами по нашите си сили да се оправдаем? Защото накрая цялата слава трябва да е за Бога. Това е основното. Това е основната причина Бог да даде Христос. Не ни даде 1 милион заповеди да ги изпълняваме и да пошторем, а даде Христос. Защо? Цялата слава да бъде единствено и само за Него. Да, има една група хора, които знаят за тая любов, ама много-много не ги влияе. Те не се покланят на Божията личност, открита чрез Исус Христос. Те се покланят на ритуалите, на традиции, правят правилното нещо, правят го където трябва да бъдат, на правилното място и говорят правилните неща. В смисъл, не вършат грехове. Но сърцето им не тръгва към Бог, а към някакъв принцип, който те са си установили. Втората група е, осъзнава, че има Божия любов, обаче не е впечатлена. Павел се моли за тая група хора и казва, моята молитва е да осъзнаете, че сте вкоренени и основани в любовта и да познаете величието на тая любов, нейната широчина, докъде тая любов се простира. За всеки един е. Нейната дължина. Колко път Бог е извървял чрез Исус Христос, за да може да дойде твоето и моето спасение. Неговото смирение, неговата грижа и, разбира се, неговата смърт. Височината да може да осъзнаем. Каква е целта на тая Божия любов? Да ни направи съобразни с Неговия Син. Не знам дали това нещо го осъзнаваме. Горе-долу нашата вяра понякога я ограничаваме до това да избегна ада. И това ми е. Не, Бог те е възлюбил.
Бог не само те е взел да те изтръска от тинята в живота ти, ами Бог те е сложил в ръката си, казва Словото. Текста по-нататък в Откровение казва, че Бог ти дава ново име. Книгата ти е записана, името ти е записано в книгата на живота. Не е просто да отървеш пъкала. То е много по-дълбоко. Бог иска да има лична връзка с тебе. И за да го докаже на нашите съмняващи се умове, той дава сина си за тебе и за мене. Като иска да покаже намерението си, че му е много сериозно. Та до тук описахме широчината, дължината, височината и дълбочината. До каква степен Бог е трябвало да бръкне, Бог е трябвало да влезе в тинята на твоя и на моя живот, за да може да ни спаси. Много често ние не го осъзнаваме това. Много често вярата ни е, аз съм си добър човек, има Исус, той прощава, ще стана по-добър, ще ида в рая, нека да добавя Исус. Докато Библията казва, ти си бил мъртъв спрямо Бога. Ти си бил определен за унищожение. В тебе нямало нищо добро, което Бог да види и да каже, струва се тоя милиметър от този човек да го спася. Бог буквално бръкна до дъното на греха, за да може да спаси тебе и мене. И Павел казва, това е моята молитва. Да осъзнаеш колко си възлюбен. И не само Божията любов, ами да осъзнаеш, че ти си вкоренен и основан на тая любов. По-здрава основа от тая няма да намериш. Осъзнай го това нещо. Това е молитвата на Павел. Връщаме се обратно на текста към евреите, където, спомняте си, това са група хора, които си казват, че този начин на живот е малко странен. Нека се върнем към себеправедност, към ритуали, към обичаи, старозаветните, които са били по това време. Ама и ние в даден момент живеем по този начин. Ние си мислим, че като ходим редовно на църква, казахме го вече 3 пъти, печелим някакви звезди пред Бог. Някаква себеправедност има в нас. Или пък като помагаме на бездомните, значи Господ и на нас трябва да помага, защото заемаме на Господа. Или пък където Бог казва, изпитайте ме, дайте и аз ще ви върна. И ние отиваме, даваме 1000 лева в църква и чакаме Бог да ни върне. Някаква такава себеправедност си изграждаме в живота. И точно към такава група автора на Еврей казва, не, този начин на мислене е старозаветен на закона. Спомнете си, закон имаше една единствена функция – да те накара да осъзнаеш, че си грешен. На много пъти в 8 глава, първите стихове, автора казва, закона нямаше възможност да усъвършенства човека. Няма възможност да го спаси. Той има само възможност да ти посочи къде грешиш. За спасението имаш нужда от нещо друго. Имаш нужда от нов завет. Имаш нужда от ново обещание в Господа. Нека да обърнем внимание на текста. А напротив, когато порицава израелтяните, казва, ето и дъдни, казва Господ, когато ще сключа с Израилевия дом и с Юдовия дом нов завет. Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя, това е Моисеевия закон, защото те не устояха в завета ми и аз ги оставих, казва Господ. Обърнахте ли внимание какъв е бил този завет? Той е бил двустранен. Ако вие, тогава и аз. И това казва Бог. Те не устояха в завета и аз ги оставих. Това е този завет. Обаче Бог казва, ще дойде нов завет. Ще има нещо ново. И това новото ще е нещо, което Бог сам ще извърши. Обърнете внимание, това е текста от Евреи от 8 до 12. Колко пъти се споменава какво Бог ще прави? Аз ще сключа завета, аз ще го сключа, аз ще положа законите в ума им, аз ще го напиша в сърцата им, аз ще бъда техен Бог, аз ще покажа милост, аз няма да помня греховете им, аз няма да помня беззаконията им. Става едностранен. Допреди беше двустранен. Ако вие, тогава и аз. Обаче той новия завет е различен. Бог казва, стария завет имаше една единствена цел. Да смачка твоето его и да те накара да се смириш пред Господа. Да осъзнаеш, че ти си грешен и да те държи в едни релси, докато дойде Спасителят. Да не би да избиеш извън баланс.
апостол Павел нарича това в Галатяни, закона беше детеводител за нас. Каква е разликата между дете и възрастен човек? Детето не може да осъзнава нещата. Той има нужда от някой, който да го води за ръка и да му казва: тука пипаш, тук не пипаш, тука пипаш, тук не пипаш. Това беше буквата на закона. И спомняте, когато Исус казва: не убивай. Чули сте, че е било казано: не убивай. И те сигурно много хора са си казвали: о, ама аз не съм убил, значи аз съм изпълнил тази заповед. Исус казва: ма всъщност нека да ви кажа какъв е смисъл на тази заповед. Ако наречеш някого глупако, безумецо, за Бог е същото, като да го убиеш. Тоест, едно е да изпълняваш буквата на закона, друго е да изпълняваш духа на закона. Исус казва, чули сте, че е било казано: не прелюбодейства, и който прелюбодейства ще бъде наказан. Исус казва: но аз ви казвам, само да погледнеш. И много мъже не изневеряват на жените си, обаче очите им са като локатори. Постоянно търсят нещо и си фантазират разни работи. Исус казва: няма нужда да изпълняваш буквата на закона, да не изневеряваш. Трябва духа на закона да осъзнаеш защо е тая заповед. Защото тя е твоята гълъбица. Като нея друга няма. Ти няма да поглеждаш друга. И закона не е само да не убиваш, закона е да не нараняваш с думи, с дела и с всякакви такива нещата. Исус Божието Слово издигна и показа истинския смисъл на закона. Та едно е да живееш по буквата, там си кажеш: а, не съм убил, всичко е наред, обаче съпругата ти у вас, приятелите ти около вас, езика ти е змии и гущери, бълваш, наричаш глупаци, простаци, всякакви такива работи. Исус казва: нарушил си закона. Защото ти си под нов завет, новия завет живее по духа на закона, а не по буквата на закона. Защо стария завет е, закона на Моисей е безсилен? Защото когато тръгнеш да го изпълняваш, трябва всичко да изпълняваш. На два пъти в Библията ни се казва, апостол Яков казва: ако някой опази целия закон, а се греши само в едно нещо, бива виновен във всичко. И това е реалността на нашия живот. Когато ти си казваш: аз тая благодат много-много ние разбирам, аз си живея по моите си правила, моята си себеправедност, аз се оправя. Ако тръгнеш ти да се оправиш, ти трябва да следваш един закон, който е, първо, е съвършен. В него дупка няма да намериш. И второто, което е, този закон не е назначен да те спасява. Този закон беше назначен да те смири. Да кажеш: окаян аз човек, кой може да ми помогне, за да може да ти се изяви Исус Христос. Защо нарушаването на закона е било толкова лошо нещо тогава и сега? Защото когато нарушаваме закона, ние не нарушаваме мастило, което е написано на хартия, ние нарушаваме директно срещу Бог. Имаме проблем. Вървиме срещу Неговия стандарт на праведност. Та, новия завет, стария завет беше ти да осъзнаеш, че твоята праведност до никъде не може да ти докара. Затова след книгата Изход, кое е севаща? Левит, жертвите. След като беше дарен закона, веднага се дараха жертвите, защото Бог знаеше, че те няма да могат да изпълнят закона. Законът е бил с цел да смири човека до идването на Спасителя. Бог казва: нов завет идва. Нов завет, който аз ще го правя. Аз ще го сключа, аз ще го положа, ще бъде направен единствено и изцяло от мене. Та първото нещо. Новия завет е само чрез Божията благодат и вярност, понеже Бог го изработва. Може би най-яркият пример за това нещо е Битие 15 глава, момента, когато Бог дава обещанието на Аврам. Искам да обърнем внимание на тая част. Бог дава една клетва на Аврам, която е самозложелателна или самопроклинаща се клетва. Първи стих казва: не бой се, Авраме, аз съм твой щит. Наградата ти е много голяма. И дава обяснението за благословенията, които ще дава. И Авраам повярва в Господа и Бог му го вмени за правда. Прескачаме няколко стихове. После му каза: аз съм твой Господ, който те изведох от Ур Халдейски, за да ти дам да наследиш тази земя. А той попита: Господи Йехова, по какво ще позная, че ще я наследа?
Господ му каза, вземи ми 3-годишна телица, 3-годишна коза, 3-годишен овен, горголица и гълъбче. И той му взе всички тези разсечки през средата и постави всяка половина срещу другата. Авраам казва, Господи, това обещание е страхотно, но как да знам, че ти ще го изпълниш? И Бог прави нещо, което по това време е било познато като самопроклинаща се клетва или самозложелателна клетва. По това време, когато двама човека ще правят бизнес, някаква сделка имат, за да са уверени, че един няма да излъжи другия, взимат тия големи животни, разцепват ги на две през средата, слагат ги от двете страни на един път, образно казано, и когато преди да се стиснат ръцете, единия минава през тия разцепени животни, като казва, ако се изтърбуша, ако се издъня в сделката си, нека това да се случи с мене. Дама няма. И след това минава и другия, и тогава вече те си стискат ръцете, защото това е сделката. Бог прави такова нещо. Авраам казва, откъде да знам? Бог казва, сега ще направим клетва. Самозложелателна клетва. Вижте как продължава текста. А около заля слънце Авраам изпадна в дълбок сън. И ето ужас и голям мрак го взе. Тогава Господ каза на Авраам, знай, че твоето потомство ще бъде чуждо в чужда земя и ще бъде поробено и те ще го потискат 400 години. Но аз ще съдя народа, на когото ще робуват, а след това ще излязат с голямо имущество, а ти ще отидеш при бащите си в мир, ще бъдеш погребан в честита старост. А в четвъртия род потомците ти ще се върнат тук, защото беззаконието на аморейците не е още стигнало до върха си. Между другото, ако обърнете внимание, Битие 15 глава, няма едно условие, което Бог поставя на Авраам. Аз ще те благословя, аз съм твой щит, аз ще направя многоброен народ, от тебе ще се благослови целия свят, аз. Стих 17. А когато слънцето залезе и настана мрак, ето димящата пещ, което е символ на Божията справедливост и огнен пламък, символ на Божието присъствие, премина между тези части. И в същия ден Господ сключи завет с Авраам. Историята е много интересна. Бог мина през тия части. Това ни казва текста. По-важният въпрос е, Авраам мина ли? Текста ни казва, че Авраам беше заспал. Едностранен завет направи Бог с Авраам. И в цялата 15 глава няма едно условие. Аз ще благословя. Аз ще благословя. Тоя завет, Аврааме, зависи единствено и изцяло от моята вярност и от моята сила. Най-близкото, до което ние достигаме като хора, са брачните обещания, които даваме. Ще те обичам, ще почитам в болест, в здраве, в трудност, докато смъртта ни раздели. Едно условие няма в това обещание, което той да дава на нея или тя да дава на него. И когато той е верен на обещанието си, тя може да се отпусне в неговата любов и да се радва. И когато тя е вярна на обещанието си, той може да се отпусне в нейната любов и те да бъдат основани и вкоренени в любовта. И да осъзнаят широчината, дълбочината, височината на тяхната си любов. Връзката на Христос и църквата не случайно е описана като младоженец с невеста. Няма условия. Младоженецът обещава, че ще се грижи за невестата. Спомните ли си историята? Веднъж бяха дошли да опитват се да правят мръсно на Йоан Кръстител и да му кажат, абе онзи, който беше на Йордан с тебе, бе и той кръщава и голяма група хора отива при него, пък при тебе гледа и вече никой не идва един вид да стане кавга между тях двамата. Йоан казва, ама аз ви казах от началото, аз не съм Христос. Няма какво да идват при мен и думите са страхотни. Младоженецът е, който има невястата. А приятелят на младоженеца, кума, който стои и го слуша, се радва твърде много поради гласа на младоженеца
И така тази моя радост е пълна. Йоан казва, моето дело беше да запозная народа с Той, който идва. Той вече дойде. Аз съм кума. Аз се радвам, че младоженеца и невестата се събраха. Между другото, всеки път, когато ти и аз благовестваме на хора, ние сме в ролята на Йоан Кръстител, на той кум, който говори на хората за младоженеца. Говори на тая невеста. И когато човека се покая и приеме Исус Христос за свой Господ и Спасител, ти като Йоан Кръстител можеш да кажеш, че аз стоя и слушам. И се радвам твърде много поради гласа на младоженеца, който казва на тая душа, аз ти простих, аз съм твой, аз няма да те оставя. Представете ли си брачния завет да го превърнем в Христос и тебе и мене? Господи Исусе Христе, взимаш ли тоя грешник за твоя закон на съпруга? Исус казва, и още как, аз изпълних закона, как няма да я взема? Ще обичаш и ще я закриляш, разбира се, с живота си. Ще я почиташ и уважаваш, че как ще я представя пред мене невеста, без бръчка, без петно, без нищо съвършена, ще я представя. Ще се грижиш за нея в здраве, в болест, богатство, бедност, дни на скръб и дни на радост, разбира се. Може да е малко повече дни на скръб, може да е малко повече дни на болест, може да е малко повече трудност, но няма да я оставя, винаги ще бъда с нея. И ще й бъдеш верен, докато смъртта ви раздели. Исус казва, смърт ли? Няма вече смърт. Аз победих смъртта. Аз ще съм завинаги с нея. Посвещавам се на тебе. Та всеки един от нас изповядал греха си, приел Исус Христос за свой Господ и Спасител. Сме невестата Христова, и ние чуваме тия думи на обещание, на вричане във вярност на нашия младоженец към нас. Та първото нещо, на което трябва да обърнем, мили братя и сестри, внимание, беше, че този нов завет зависи от младоженеца, зависи от Бог. Толкова голяма е неговата любов към нас. Втората част на този нов завет е също важно да обърнем внимание. Стих 10, Бог казва, защото ето завета, който ще сключа с Израилевия дом. След онези дни, казва Господ, ще положа законите си в ума им и ще ги напиша в сърцата им и аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ. Второто нещо, което ни казва този текст е, първото е, че новия завет е изцяло Божие дело, обаче тук в някой от нас, в умовете ни, които все още се борят с греха, може да дори една много гадна мисъл на Сатана, която да каже, ма то всичко зависи от Бог. Бог е верният, Бог прави всичко. Яш, пи и са весели. Пробвайто и пробвално. Нали Бог е верен? Нали Бог няма да те остави? Върви по този начин. Няма никакъв проблем да вървиш по този начин. Бог е верен. Ти може като слон да таковаш, пък Бог като пчеличка ще чисти след тебе. Не се притеснявай. Обаче, мили брати и сестри, Библията ни казва, че човек, който е повярвал, има промяна в него. Той никога не може да остане стария. Никога. Той се новоражда. Неговите мисли, неговите намерения, неговите желания, неговите купнежи, абсолютно всяка една част от неговото естество започва да се променя по образа на Той, който го е спасил. Исус Христос, нашия Господ и Спасител. В човек, който е повярвал, започва плодът на духа да се развива. Любов, радост, мир, дълготърпение, кротост, себеобоздание и тия неща. Ако ти си от дълги години във вярата, но тия неща не се развиват в тебе, апостол Павел в Коринтяни, 2 Коринтяни казва, има вероятност да не вярвате. Има вероятност да сте се присъединили към някакъв клуб, да сте съгласили с правилата, условията в този клуб, горе-долу с символ верою, който клуба има, но сърцето ви никога да не е било променено. Защото текста ни казва, Бог ще промени сърцето ти и ума ти. Това е новия завет. От Бог идва и Бог прави промяната в тебе. Аз не мога да се напъна да бъда новия Жоро, който Бог изисква и да загърбя стария. Не мога, стария е много силен. Аз имам нужда от Божията сила в ума ми, в приказките ми и в сърцето ми. Бог трябва да положи тези неща в тебе и в мене.
Представете си едно бебе. Едно 2-годишно. Гу-гу, га-га, ги-ги, всички умираме от радост. Гаделичкаме го, радваме се, стискаме там, ако е по-дебел, нали, такива работи, буски и това. Ми ако стане на 20 години и пак е гу-гу, га-га, ги-ги, нещо не е наред този човек. Растежа му не е естествен. Нещо не става. Мили приятели, Библията казва, че когато ти си Божий, Бог поема грижата за тебе. И грижата каква е? Оформяте според характера на Исус Христос. Има промяна. Не може да си стария човек, който си бил преди. Да, битка ще има и ще е зловеща в няколко пъти. Евреи 12 глава ще каже, не сте се съпротивили все още до кръв в битката с греха. Някой път наистина изглежда, че до кръв се съпротивляваме. Та да не си мислим, че щом всичко е от Бог, значи аз мога да ям, да пия, да се веселя, да греша и тия работи. Не. Когато Бог влезе в твоя живот с новия завет, неговата любов, в която ти си основан и вкоренен, те променя. Затова апостол Павел в началото се молише, моля се да разберете, че сте основани и това да ви помогне да осъзнаете колко велика е Божията любов. Да ви впечатли, да може да ви промени в живота си. И второто нещо е силата да живееш в новия завет идва от Бог. Бог полага закона в ума ти и Бог го пише в сърцето ти. Това е много важно. Бог установява завета, Бог се врича във вярност към тебе и това, което те кара да стоиш при Него е Неговата любов. Като Него друг няма. Йоан казва, вижте, дечица, с каква любов сме възлюбени. Не казва, вижте какви закони има, вижте какви правила има, вижте колко неща трябва да правим, пък вие къде сте, още далече. Това е основата на християнската вяра, мили братя и сестри, Божията любов. Ние сме вкоренени и основани в любовта Му. Не в нашите си постижения. Нашите добри дела, казва Исаия, са мръсни дрипи. Не само скъсани, ами и мръсни. Лошо нещо, неправилно нещо в нашия живот. Искам да ви прочита една история за един мисионер, Людвиг Нимонсон. Той бил мисионер при народа Батак на остров Суматра в Индонезия. Между другото, знаете ли най-исламизираната страна в света коя е? Индонезия. Там над 90% от населението са мисиомани. Историята върви така. Людвиг Номинсон е първият мисионер сред народа Батак на остров Суматра. Позволяват му да остане 2 години и да изучава културата и обичаите на батаците, не знам как се нарича множествено число. И в края на 2 години, на тия 2 години, главният шаман на целия народ го попита. Е, сега, има ли разлика между твоето християнство и ценностната система на нашия народ? И ние имаме закони против кражба, убийство, да не пожелаваш жената на ближния, да не лъжеш и вярваме, че са закони от божеството, нали, на което се кланяме. Номинсон казал, така е, но нашия Бог ни дава силата да спазваме тези закони. Това много впечатлило вожда. И той е казал, учуден, можеш ли да научиш моя народ на тия неща? Номинсон казал, не, не мога. Но ако повярват в Бог и поискат от Него, Той ще им даде силата да спазват тези неща. Само трябва да слушат гласа Му в Словото. И му позволява да остане още 6 месеца, в което време той проповядва само за едно нещо. Божията сила да спасява чрез Исус Христос. След 6 месеца шамана отива при него и му казва, моля те остани, вашият закон е по-велик от нашият. Нашият ни казва какво трябва да правим, без да ни дава силата да го правим. Вашия Бог спасява, очиства и ви дава силата на Неговото присъствие да ходите с Него и да живеете. В днешно време в народа Батак 49% от този народ са християни. От това, което той е започнал. И на
той, като те са 8 милиона, значи представете си, 4 милиона човека са християни. И една от най-големите етнически групи в Индонезия, които са християнизирани сред народ, който, сред държава, където 90% са мюсюлмани, имат си свои църкви, имат си свои съюзи, имат си свои организации, имат си абсолютно всичко. И на центъра на столицата им има една голяма статуя на този мисионер. И отдолу титлата, заглавието, което казва е, че той донесе светлината на нашия народ. И защо? Всичко това е защото силата да се промениш трябва да дойде от Бог. Бог ще промени ума, Бог ще промени сърцето, Бог изковава новия завет, Бог се вричава вярност в новия завет, Той те вкоренява и основава в любовта си. В друго не можеш да се вкорениш. В страх и ужас от Бог не става. Това беше целият Стар завет. Страх и ужас. Страх и ужас. Страх и ужас. Ако не направиш това, ще има наказание. Ако не направиш това, ще има наказание. Сърцата на тия хора никога не бяха променени. Те не бяха новородени. Те следваха буквата. Такъв страх е било, че са следвали само буквата. Бог казва, ти трябва да живееш. Исус идва и казва, трябва да живееш по духа. И по духа да ходиш, и по духа да живееш. Веднъж ме поканиха в една църква да проповядвам, докато бях студент. Имахме така на всеки 2 месеца, трябваше да обикаляме църквите в района и всеки един можеше да проповядва. И в една от църквите пастирът отиде и ми каза, виждаш ли оная баба е там, една жена, възрастна, сега не знам на колко, може би на 70. Виждаш ли, иди и я питай какъв е бил живота преди да повярва. И аз отивам и я питам, какъв ти, преди да повярваш, какво прави? И тя вика, зареждах пълнителите на пистолета на Ал Капоне в Чикаго. Аз бях единствената, на която той се доверяваше. Ами викам, свободното си време. И тя ми каза, пишех порно романи. Но сега тя е най-активният член в църквата. Женско служение, вдовишко служение. Откъде тая сила да се промени това нещо? Само от Господа. Веднъж трябваше да отида в затвор в Америка. Отново беше като част от... Трябваше да мина в болница, трябваше да бъда в затвор, нали, като капеланин, така наводят, като свещеници. И то беше по-скоро едно посещение, не беше цяло служение. И там се запознах с един, който е бил убиец на някаква мафия от Мексико. Обаче е повярвал. И пей, ама пей за Господа невероятно. И казва, като изляза от тука, от затвора, искам да започна служение, в което да карам автобус, да взимам децата, да ги нося в църквата и след това да ги връщам. Убиец на мафията, откъде ще дойде тая промяна в него? Само от Бог. Ще напиша закона на сърцата им и ще го сложа в умовете им. Той е нов завет. Бог го прави, Бог се врича във вярност, Божията любов е основата на него, в която ние трябва да се вкорениме, за да черпим сила и любов в него. Примери много може да дадем. Вие може да дадете примери с вашия живот. Какви сте били преди, какви сте сега. Причината коя е? Не е, що сте си наумили повече да не грешите. Не е, що сте сложили един чувал с яки работи и това. Не, защото Бог е дошъл и ви е променил. Друга причина няма и вие сте новородени. Вие сте нов човек. Това е чудото на спасението. Това е чудото на този нов завет. Новия завет е за нови хора. Стария завет е за стари хора, които са свикнали да живеят по своите собствени правила, на своята себе праведност. Но този закон никога не е имал за цел да спасява човека. И какво наблюдаваме? Бог не сваля стандарта на своята праведност. Бог не казва, о, ти имаш проблем със сърцето, то е зло и страшно лошо, дай да смъкна малко летвата на праведност, че да можеш да минеш. Не. Поради голямата си любов, Бог оставя стандарта висок и променя твоето и моето сърце. Толкова е велик, толкова е чуден, толкова е уникална любовта и грижата, която има за нас. Християнина е променен човек. Християнството не е сляпа вяра.
Християнството е човек, който е напълно променен. Чуйте апостол Петър какво съветва. 1 Петров 2 глава. Да живеете благоприлично между езичниците. Така, че заради това, заради което ви отдумват като злотворци в миналото, да прославят Бога във времето, сега, когато ще ги посети, понеже виждат добрите ви дела. Много важно го осъзнаем, мили братя и сестри. Та второто, новия завет в Исус Христос е само чрез Божията сила да променя и да новоражда. Искам да ви покажа нещо. Това сме ти и аз, когато разчитаме на нашата праведност. На закона, на обичай, на какво се сетим. Направо сме смачкани. Направени сме да подскачаме, обаче няма подскачане, няма нищо. И се мъчим, и пробваме, и не става. И обикновено това, което правим е, намерили сме от някъде едно чувство за вина. Чувство, че си винаги недостоен. И винаги това е като една игла, само се пробиваме с това нещо в нас. Обаче като се пробим, почваме още повече да изпускаме. Защото нашата себеправедност, закона, няма за цел да ни направи пълноценни. Той има за цел да ти покаже, че единствено си недостоен. Имаш нужда от компресор. И този компресор не си ти. Този компресор е Исус Христос. Той взима вината, която закона ти дава, влиза в нея, изпълнявайки закона, оневинява те и ти дава привилегията да живееш живот по Бога. Малко трака, ама ще изтърпим. И вече ти можеш да топаш и да живееш, понеже си основан и вкоренен в Божията любов. Обаче, в даден момент какво се случва? Почваме леко да изпускаме, защото сме грешни, не сме съвършени. И това, което обичаме да правим обикновено, си казваме, о, чувството на завина е, то ме кара да бъда добър. И като имаш чувство за вина, отиваш, правиш велики неща някъде, обаче ги правиш без Божията сила и си вкарваш отново чувството за вина в дебелата глава. Обаче почваш да изпускаш още повече. И нямаш силата нищо да направиш. И ставаш пак един, който иска да топа, ама не можеш да топаш. Какво трябва да направиш? Трябва да се върнеш при източника. При той, който ти дава силата да топаш, защото той е живота. И това е нещо, от което ние имаме нужда. Силата да живеем като християни в този нов завет идва единствено и само от Бог. Той променя ума ти, той променя абсолютно всяка една част в тебе и в мене. Идва третото нещо. И няма вече да учат всеки съгражданина си и всеки брат си, като му казват, познай Господа, защото всички ще ме познават от малък до голям и дава причината. Защо? Защото ще покажа милост към неправдите им и греховете им и беззаконията им никога няма да помня вече. Той нов завет е основан на Божията милост. Много е важно това да го осъзнаем. Ние никога няма да бъдем такива, каквито трябва да бъдем. Ако можеше, законът щеше да свърши тази работа, нямаше да има нужда Христос да се праща. Бог казва, аз правя завета, той зависи от моята вярност, аз променям човека, аз му давам силата да живее в този завет, и този завет е основан на моята милост в техния живот.
Преди време четах една история за едно семейство, което били са убийци, убивали са хора и ги изправят на съд. И съдята казва последните думи, нали, защитата, има ли нещо да каже, защото ще ги осъждат. И адвоката на семейството отива при съдята и казва: моите клиенти единствено искат справедлива присъда. И съдята казва: ми те и такава и ще получат. Това, от което твоите клиенти имат нужда, е милост. Но тоя съд не дава милост. Законът, правилата, себеправедността е безмилостно. Има единствено за цел да те смачка и да ти покаже, че си грешен и да знаеш, че нищо не става от тебе. В Стария Завет как се виждаше това? Пасхата. Всяко семейство трябваше да донесе агънце, за което са се грижили цяла година. Представете ли си да вземете едно малко агънце и да се грижите за него? Ми то става пуфи. Той е част от семейството. И след година отивате в храма и детето пита: бе, татко, защо той е взима агнето? Ми това е свещеника. Защо му прирязва гърлото, татко? Това е пуфи. Бащата се прибира от тях, при яденето на агнето, и му обяснява: това агне смети и аз. И Бог, понеже е праведен, не може да приеме тебе и мене в нашия грях, и някой трябваше да пострада, и пуфи пострада за тебе и за мене. И следващата година пак. Нямаш чиста съвест. Постоянно ти се напомня, че си грешен. До момента, в който не дойде Божия агнец. Йоан Кръстител казва: ето Божия агнец, който понася греховете на света. И Божия агнец е Божията милост. Веднъж завинаги освети всички със своята си жертва. Исая 1 глава казва: ако греховете ви са като мораво, ще станат бели като сняг. Ако са румени като червено, ще станат като бяла вълна. То това е много важно да осъзнаем. Третата част, Новия Завет, е основан на Божията милост към тебе и към мене. Без Божията милост нищо не става. Бог установява завета, Бог изработва всичко, което трябва да се изработи в завета. Той завет зависи на неговата вярност. Книгата на Евреи, 7 и 8 глава, има за цел едно единствено нещо. Има посредник между тебе и Бог, има ходатай. И ти можеш да си на 1000% доверен, че той ходатай няма да ти изтърбуши. Защо? Бог се заклева, че освен него друг няма да има. Такава е увереността ни, която имаме в Исус Христос. И за да живееш по този нов завет, на теб ти трябва Божията сила. И Бог я дава. Аз ще променя умовете им, аз ще променя сърцата им, аз ще ги новородя, аз ще ги направя много хора. И основан на Божията милост. Защо? Да не вземе някой да се възгордее. Защото цялата слава трябва да е единствено и само за Бога. И какво става с закона? А като каза Нов Завет, той обявява първия за остарял. А онова, което увехтява и остарява, е близо до изчезване. Един автор казва така: законът е като стар, уморен човек, който изпълни от това, което Господ му е възложил. Но не може вече да функционира така, както когато е бил на 20 години, и не го юркаш, а му даваш почивка. Чрез закона ние разбрахме, че сме грешни. Чрез закона разбрахме, че чрез Левит разбрахме, че има прошка, чрез жертва, но разбрахме, че тази жертва е сянка. Исус Христос е нашата истинска прошка. Веднъж завинаги. Защото отново Той е, освен че Бог дава жертвата, Бог одобрява жертвата и казва, че е все достатъчна.
Та, мили брати и сестри, целта на всичко това какво е, както автора на Евреи, така и днешно време, да не вземем, да се залъжем, да тръгнем в себеправедност, да разчитаме на нашите си сили, колко чета, колко се моля, колко ходя на църква, колко давам и колко тия работи. Ние ги правим, защото сме възлюбени. Много пъти съм ви давал примера с тая сестра от църквата, преди години, когато разказваше историята си, била женена за невярващ, и там през 5 минути, това не е направено, това не е направено, не си сготвила, не си направила. Вика, всичко правих, обаче от страх. След това мъжа почива и се жени за вярващ. И свидетелството е, аз пак готвя, пак честя, пак тако, но вече от любов. Защо? Защото съм възлюбена. Ти, мили братко и сестро, ако си изповярал Исус Христос за твой Господ и Спасител, ако си се покаял от греховете си, Библията има едно ново име за тебе. Невеста Христова. Невеста, на която младоженецът се е врекал във вярност. И ти си основан и вкоренен в тая любов. И както Павел се моли, така е молитвата на всеки един от нас. Господи, помогни ми да осъзная височината, дълбочината, ширината и дължината на тая любов. И това става, мили приятели, чрез Божието Слово. Тук Господ е описал всичко и тук е живота. Тая книга е жива.